Днес в първата част на предаването ще ви запозная с лекаря, който основава първата специализирана клиника по естетична и реконструктивна хирургия на ходилото и глезена в България, доктор Йовко Червенков, който заедно с колегата си Димитър Стаматов поставя началото на фуд клиник в Пловдив. Те са ортопед-травматолози, които имат специален интерес към всички ортопедични и травматични заболявания на ходилото и глезена, както и естетичната хирургия на ходилото. За всичко това ще поговорим с доктор Червенков. Здравейте, добре дошли! Да Здравейте. Благодаря, че сте при мен. От Пловдив дойдохте специално за гостуването при нас. За мен е удоволствие. Благодаря и аз за поканата. Да разкажа малко повече за вас, за вашата професионална биография. Кога вие проявихте интерес към ортопедичните заболявания? Ами... Казвам се Йовко Червенков, а по професия съм лекар, със специално спортопеди и травматология от няколко години. Работя като част от екипа на спешно отделение в една от големите болници в Пловдив. Там се срещаме с доста голям процент от травматизма, който е възможен. И успорено с това имам интерес в реконструктивна естетична хирургия на ходило и глезен, с която се занимаваме, може би, вече от 4 години. А, идеята за основаване на такъв център, в който да се занимаваме много профилирано с тези а, състояния, възникна, може би, преди две години малко. А, занимаваме се с цялата гама проблеми в ходилото и глезена и с почти цялата гама ортопедо-травматологични състояния, която е... А, която се среща. До каква степен наследствеността е фактор при заболяванията на опорно-двигателната система? Ако говорим чисто ортопедично, в много голяма степен, може би над 70% състоянията, които са свързани с някаква деформация в ходилото и в глезена, е и не само нагоре във всички стави, в целия опорно двигателен апарат дори, наследствеността е много широко застъпена или поне някакъв, някакъв процент предпоставка, която с времето, с навиците или с начина на живот се развиват различни състояния, които са Проблемни за, за хората. Винаги ли тези състояния са съпроводени с болка? В, в, в много голям процент да. Има и козметичен а, момент в а, някои от състоянията, но болката, намалената функция на крайника или на органа, който е засегнат, а, понякога може да има и подувания, зачервявания, повишена локална температура. Всички тези симптоми са част от състоянията. Кои са най-честите, ако може така да го определим и обобщим, болки, ортопедични проблеми на българите? Ами, чисто статистически, може би най-често срещаните проблеми са артрозните и артропатиите, които са м, промени в ставите и дегенеративни, и чисто механични, и травматични, дори понякога като ги съберем в тях. Uh, в моя опит, понеже се занимавам много тясно с uh, ходила и с клезени, uh, може би най-често са деформациите от типа на плоскостъпието, от типа на халгос-валгос, uh, пръсти чукчета, омазоляване в нетипични зони и други още, но най-често са тези. Ще поговорим след малко по-подробно за всяко едно от mm -hmm. изброените състояния. Възможно ли е при минимални отклонения на формата, на размера на ходилото да има сериозни отражения върху целия организъм? Ходилото е много интересен орган. Той е съставен от 26 кости, 33 стави и стотина връзки, които трябва да бъдат в много точна и позиция, и пропорция, и съотношение една спрямо друга, Всяко едно отклонение от нормата на една дори частица от, този ця, от тази цялата съвкупност, може да доведат до отклонения от нормите и функцията на цялото ходило. Ходилото е много специфичен, трябва да има много специфична натовареност, и отклонението от тези точки на натоварване, които са нормални, могат да доведат до проблеми. А тези деформации, за които говорите дори в минимални размери, те са причина за последващи проблеми, отново отражения върху организма, върху стойката, върху начина по който се чувстваме или по-скоро са а, резултат от някакво предишно заболяване на опорно-двигателната система. Ами могат да бъдат и двете. В смисъл, ако има м вродена дори минимална разминаване, дори минимални, те в последствие се развиват и задълбочават, защото а, всяка една част на тялото, която се натоварва в неправилната форма, тя освен, че задълбочава измененията си, започва да стави все по-проблемна, а и във времето по-трудна за връщане в норми като корекция. А, травмите понякога в хора, които не са с вродени генетични предразположености за изкривяване, понякога травма или заболяване, което е различно от, от ортопедично, може да доведе до промени в ъгли, стави, натоварване. А пък отклоненията от нормите в ходилото си са проблем. След като сте тясно специализирани в тази насока, мислите ли, че хората са достатъчно информирани и наистина знаят как да стъпват, как да стоят, какви обувки да си купуват и да носят? Достатъчно не. В последно време има така, ръст на интерес и от страна на хората, и на. И на майките най-често, които искат децата им да имат все по-здрави за в бъдеще ходила и по-малко проблеми с тях. Но като цяло хората не отчитат ежедневното натоварване, ежедневните проблеми, някои заболявания вродени и травмите, които преживяват през живота си, а съвкупността от всичко това в един момент води до проблем. Който трябва да решаваме по един или друг начин. Възрастните хора ли са тези, които най-често имат проблем с ходилата? При възрастните хора са по-тежко изразени симптомите заради продължителността на тяхната експозиция. А при деца и при подрастващи или при по-млади активни хора, деформациите все още са пренебрежими и не налагат, не, не, ангажират вниманието на пациента непрекъснато и може би за се пренебрегват в много голям процент от случаите. може ли ако говорим за дете или за подрастващ, проблема да бъде напълно изкоренен, ако се хване на време? В някои от ситуациите да. Има деформации, които са в лека степен до средна, при които определени упражнения, определени натоварвания, гимнастики, поведение, режим ежедневие биха довели до почти до нулев, нулев, проблем, нулев проблем от страна на ходилата в, за в бъдеще. Казахте, че един от най-често срещаните проблеми е халукс валгус. Какво представлява това състояние? Ами това е така нареченото кокалче, което изниква в предната част на ходилото, но това е много а, повърхностно казано. Всъщност това е триизмерна деформация в предноходилния отдел, която е и сложна и, и трябва да бъде много добре разбрана, защото при пропускане на някои от компонентите може да доведе до недобър резултат. Много често е свързана с плоскостъпие, деформацията е свързана с плоскостъпие, с омазоляване в грешни места на ходилото, така наречените пръсти чукчета, които са втори, трети и четвърти пръст на ходилото, могат да, да се свият, да намалят подвижността си и съответно след конфликт с обувката или с а, с долната част на обувката да доведат до мазоляване. Доколкото знам тази деформация конкретно напредва с времето, Тоест, обикновено при по-възрастните хора е по-ясно проявена до такава степен, че някои от тях трудно могат да намерят обувки и трудно им е да вървят. Съотношението на обувките е широчината спрямо дължината на ходилото. В момента, в който предноходилният отдел е много широк, за да се побере в една нормална обувка, става трудно намирането на обувки, става трудно движението, а да не говорим, че и самите стави започват да, да бъдат много болезнени. И обувките трябва да бъдат и удобни, но не те са разковничето. А какво е разковничето? Каква е терапията за облегчаване на това състояние? Зависи от състоянието, от тежестта на състоянието, от продължителността, в която е било ходилото в тази деформация. Може да се, отново може да се ползват физикални методи, физкултури, упражнения различни, до, корект, до стелки или на някои ортези, които коригират позицията. И вече като задълбочи достатъчно, се пристъпва към оперативно лечение, което да коригира цялото ходило, за да може да не се повтори, да не, да не се Връща тази деформация във времето. Тоест, дори след операция е възможно да бъде върната тази деформация. Има случаи, в които се връща, но най-често случаите, в които се връща, са недобре преценени или обмислени интервенциите, които са прилагане. Това ли са основните рискове, когато се стигне до оперативна намеса при тази деформация? Да, а, един от основните рискове е връщане на деформацията като всяка една операция има риск от инфекция, от кървени на раните, от по нужда от по-продължителна по грижа за ходилото, но като цяло това са малки към средни операции, които не налагат, а, нямат толкова сериозни рискови, не налагат някаква драстична промяна на ежедневието. Освен обувките, за които споменахме, кои са състоянията, проблемите в качеството на живота, до които може да доведе едно такова състояние? Болезни, болезнените ходила могат да бъдат много голям Проблем за ежедневието, защото всяка една стъпка е проблем. А, около 10 милиона пъти ходилото контактува с земята при една средна продължителност на живот. Когато това ходило е болезнено на всяка една стъпка, смятате, че това са милиони пъти а, симптоми, болки и дискомфорт, който се усеща от пациента, а, което не е малко. Ежедневен дискомфорт. Ежедневен дискомфорт. По няколко пъти на ден. Какво представлява състоянието пръст чукче? Преди малко го споменахте. То винаги ли върви заедно с някаква друга деформация на ходилото? Понякога са свързани с халкс валгуса, защото деформацията на целия предноходилен отдел а, те, се свързва. Натоварванията на ходилото са в, са в различни от нормалните зони и автоматично започва деформации в ставите, които а, Започват да ограничават подвижността си и в дори замръзват почти и няма начин да се раздвижат, освен оперативно да се а, изправи пръста. Има и фактор мекототъканен, т.е. всичките сухожилия, които разгъват и изгъват пръстите, постепенно а, започват да играят все по-лоша роля и да задълбочават деформацията. А, пръста чукче сам по себе си е проблем до толкова, че от вътрешната страна на обувката, където се трият повърхностните повърхностите кожните, се образуват мазоли, които отново дори до рани, които да налагат третиране, превръзки и хирургична обработка отново. Те, че и оттам може да има проблеми за, за решаване. Често обаче този проблем като че ли се неглижира. Хората имат мазоли, обаче не се обръща внимание, смятат, че това е от неудобна обувка. По принцип, всяко едно мазоляване, всяко едно загробяване на кожата в ходилото е реакция от някакъв тип на товарване. Мазолите а, или по-грубата кожа трябва да бъдат в няколко определени за това места и всяко едно ново възникнало такова е индикация за някакъв проблем за в бъдеще. Дори да няма болките в началото, може тези загрубявания на кожата да ни насочат, за да му обърнем малко повече внимание. Има ли профилактика за тези състояния? По принцип има, но е свързана с а, режим отново и с промяна на ежедневието на пациента. А, състояние като плоскостъпието пред деца, а, които имат и предразположеност към халкс-валгост, може да бъде третирано с а, лечебна физкултура, с а, гимнастики определени. В малко по-тежките случаи може да има носене на а, стелки, които да коригират в някаква степен, но външните фактори са. Много минимални и в един момент а, трудно могат да въздействат една по-напреднала деформация. Нека поговорим по-подробно за плоскостъпието. Mm -hmm. На мен ми се струва, че всеки втори човек казва, че има плоскостъпало. Така ли е? По принцип, много често се среща. А, плоското ходило не е болест, не е. А, то си е тип нормално ходило. Което обаче поставено в обувка или поставено в ежедневие, което се натоварва много, води до някакъв. А, Вито е било по-сериозни или по-малки. По Като цяло, ходилото има три свода, които са един преден от между първи и пети пръст, един вътрешен и един външен. Външният е не е толкова изразен, вътрешният, когато падне става много значимо видимо и когато падне предният е почти незабележимо, но си говорим за плоскостъпие, което е симптоматично. Време е да обърнем внимание, когато симптомите станат ежедневни и а, има симптоми. Защото много пъти плоското ходило, ако не е срещнало достатъчно натоварване или достатъчно продължително или интензивно а, натоварване, не дава оплакване, което не налага по никакъв начин да се вземат мерки. Взимат ли се мерки и често ли се налага да се взимат такива при децата? При децата е много, много често, защото те не контролират и не, не, не балансират ежедневието си натоварването при тях е много екстремно и ексцесивно, като започнат да бягат, да тичат и да има, и да скачат, и да има натоварване в ходилата. Тогава започват оплаквания от лесна уморяемост, болки в ходилата, дискомфорт от обувките дори, които носят болки в предна част на подбедрицата и родителите водят децата, за да, за да, видят какво се случва с тяхните ходила. Нормално, след раждане, човек има плоско ходило до около 4-5 година когато мускулите и костите вече добиват малко по а, напреднала зрялост и се формира свод. Свода, освен козметичен ефект, има и а, много важна функция, за да играе роля на пружина, за да може да намали стресенето върху вътрешните органи, тялото тяло, когато човек ходи. Имат ли отношение над нормените килограми? Абсолютно и над нормените килограми. Хроничната травма, хроничното повтаряне на умората, типа ежедневие, Тоест един пациент с наднормено тегло, който не натоварва достатъчно ходилаци, може и да не разбере, че има плоскостъпие. Той няма да има оплакване от такава степен. Докато не толкова пълен а, за сметка на това пък натоварен човек в ежедневието, работещ прав или с специфична обувка, или с нещо, което да го а, предразполага към такъв тип деформация, той ще усети много по-рано и много по-осезаемо проблемите, които имат. Има ли връзка непременно между гръбначните изкривявания и здравето на ходилата? Могат да имат следствие, а, могат да имат оплаквания, но а, чисто, чисто анатомично са доста далечни региони и проблем в, в ходилата, например, деформира автоматично ставите нагоре. А, говорим за коленни стави, тазобедрени стави, това има една деформация в таза и гръбначните изкривявания понякога са на лице, като и те отново могат да бъдат просто а, находка, без да имат симптоми, без да имат някакъв проблем. Дамите, които ни гледат сега, вероятно си задават въпроса полезни ли са, трябва ли в Женевията си да носим високи токчета и колко високи да са те? Полезни? Не мога да кажа. Полезни? Красиви, трудно, красиви, красиви при всички положения. Добре, препоръчителни а, ли са? Препоръчителни са до толкова, че докато имаме ангажимент някакъв, се слагат и след това се, слагат, се свалят. Проблемът е, че при, а, при едни предрасположености, генетични, обувката, която е с висок ток, тя концентрира натоварването в предна част на ходилото. И тази обувка автоматично може да доведе до проблеми от страна на болки в предноходилния отдел, или дори до а, деформации, които са от типа на халк или на пръсти защото са с, с натоварване в предна част на ходилото и защото са с тясна предна част. Колко сантиметра препоръчвате? Това е въпрос на личен избор. А, въпрос на възможности, защото чисто като абсолютна стойност това няма никакво значение. Дори 3 см в 4 ток води до, до натоварване на предноходилния отдел повече, отколкото нормално, примерно с една по-свободна обувка. Тясният преден край на обувката автоматично събира пръстите и ги притиска един към друг, принудително. Добре, тогава коя е най-добрата форма? Най-добрата форма е а, анатомичната или физиологичната особеност на ходилото че то е създадено за да ходим боси. Реално, ходилото е за да служи на човек, освен чисто а, естетически да има завършен вид крайника, то той е орган, който е създаден за да ходим боси. Всяко едно принудително а, Състояние на ходилото било заради обувката, било екстремно натоварване, било а, заради някакви други състояния, травми отново могат да доведат до проблеми в него. Вярно ли е, че и съвсем ниските обувки обаче не винаги могат да са препоръчителни? Съвсем ниската обувка, абсолютно при продължително натоварване, тя не помага на ходилото да умекоти стреса на вътрешните органи. И понякога а, носенето много продължително отново, всичко в, в много продължителен вариант или а, стойности води до някакво отражение. Така че и ниската обувка не е, не е съвсем а, съвършенна, може би обувки, които са с меки подметки, тези, които позволяват някакъв тип а, потъване на ходилото в тях, са по-добрия вариант, а тока е за състояние моментни, които след това трябва да се коригират. Ежедневно, а спортните такова? обувки? Спортните обувки са, са, са издържани да бъдат меки, да бъдат удобни, да бъдат дишащи, за да няма а, проблеми с ходилата. Така че те да може би имат най-близка до нормалната и до до физиологичната структура. На края на разговора, моля ви, дайте ни някои съвети за здравето на ходилата, как да се грижим за тях, такива, каквито давате на пациентите. Ходилата... Си ежедневно, предполагам, да, а, ходилата трябва да бъдат гледани, за да може да служат дълго. Не трябва да бъдат натоварвани. Всяко едно отклонение от нормата за червяване, за дебеляване на кожа, поява на раничка или на мазоли е добре да бъде, да бъде консултирано с специалист, защото а, може да, знае, да, да значи нещо много по-сериозно от просто едно мазолче. Така че ранното откриване на какъвто и да проблем е много по-лесно за лечение и много по-минимално инвазивни процедури се правят, отколкото като го траем. 20 на години, след това вече не само, че не можем да го върнем към абсолютната нула, ами и много по-големи са корекциите, които се налагат. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте в крак с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.